Дади, какво мислиш, че иска да ти каже дядо Мраз, че ти е написал специално писмо? Това не ми каже. Не знам какво не ми каже. Не знаеш, нали? Да. Ето го почна. Здрасти, Дади. Дади, кой е този? Така е. Кой е това? Стефан. Мисля, че дядо Мраз е това. Това е дядо Мраз. Не то смесен тебе. Това е Стефан. Така ли? Да. Мислиш ли? Да. Колко? Може би си приличат. Той може да има глас като на Стефан. Да го чуем ли да видим дали е дядо Мраз? Какво мислиш, че иска да ти каже? Нещо хубаво? Да. Айде. Can you turn to him, please? We've seen that. Здрасти, Дади. Познаваш ли кой съм аз? Не си мисли, че не съм ти прочел писмото. Минавах тая нощ покрай вашата къща, много бързах и спеше и не можех да те събудя. Обаче оставих подаръка ти на двора. Така че след малко можеш да отидеш и да си го вземеш. Подаръка в двора, това ли каза? Големия черен джип, за който ти толкова не писа. Бюджетата ми казаха, че много си слушал тази година. А до вечера те каня при мамо и папа, където да се запознаем, там ще имаш още няколко подаръка. Хайде! Къде е подарък? Да го чуем ли пак да разберем къде е подарък? Да. Сега, кой мислиш, че е този? Познаваш ли кой съм аз? Не си мисли, че не съм ти прочел писмото. Минавах тая нощ покрай вашата къща, много бързах и спеше и не можех да те събудя. Обаче оставих подаръка ти на двора. Така че след малко можеш да отидеш и да си го вземеш. Онзи големия черен джип, за който ти толкова ми писа. Бюджетата ми казаха, че много си слушал тази година. А до вечера те каня при мамо и папа, където да се запознаем, там ще имаш още няколко подаръка. Хайде! Ами какво да направим? Къде отива дядо? Ами отива да разнесе още на други деца. Нали разбра какво ти каза той? Да. Че е минал през двора и е оставил подаръка тук. Не го види къде е подарък. Мислиш ли, че го оставил наистина? Дади, какво е това? Леле. Абе, нали много голям? Дади, толкова голям ли искаше? И какво сега? Ще се качваш ли? Как се отваря? От тая страна можеш да се качиш. От тук. Направо да влизаш вътре. Как се отваря? Не се отваря, стъпваш вътре направо. Дистанционно? За този джип? Ако искаш, може и с дистанционно, предполагам. Ти знаеш ли, че ти можеш да го караш този джип? Ами, значи, гледай сега, тук има две копчета. Това като го натиснеш тръгва, а това като го натиснеш спира. Натисни го малко. Сега да не се стреснеш, малко ще тръгне напред. Айде, натискай копчето. Волана трябва да се държи. Трябва да оставиш дистанционното, да хванеш кормилото. Хвани сега кормилото и натисни леко педала. Чакайте, тя колана да се сложи. Първо който слагаме кара колана. кола... Да. Винаги слагаме коланите в колите. Това е точно. Объркай се. Дай да слага на моторите колан. Точно така. Слагаме колан. Леле, дади. Сега какво ще правим? Ще караме джипове.
така. Стой сега, обаче на малко трябва. Не мога, той е само за малки хора. Така, сега да ги чувам малко, чакай малко, пусни сега. Пусни федала. Ето тук, това да махни си кръчето от тук. Така. Виж, ето това трябва да напред я бутни тази ръчка. Така. Я сега натисни педала да видим дали ще тръгнем напред. Не, това не. Това така трябва да е. И сега натисни педала да видим дали ще тръгнем. Избра ли как? Пусни сега педала. И спираш. Внимаваш да не се блъснеш. Сега обърни назад малко. Дай ръчката назад. Така. Махни си кръчето от педала, защото тогава тръгваш. Дай сега кръчето на педала за малко и натисни малко. Чакай да забием. Стой. Пусни колана за малко и натисни педала. Натисни ето това. Жълтото. Пусни педала. Така, и сега вече въртиме напред. Дай тук тая ръчка напред. Така, и сега. Сега да видиш напред. Сега вече ще бъдеш напред. Сега пусни педала и аз It's gonna take time, whole lot of precious time. It's gonna take patience and time to do it, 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 to do it right, child. I got my mind set on you. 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 And this time I know it's real, the feeling that I feel. I know if I put my mind to it, I know that I really can do it. I got my mind set on you, set on you. I got my mind set on you, set on you. But it's gonna take money. Money to do it right, child.